Новите технологии улесняват много живота, но докато свикнеш с тях, могат да ти го стъжнят. Още помня как се опитвах да напъхам ваучера за презареждане в първият ми мобилен телефон. Не ми се мисли какво би ми се случило, ако ми се наложи, не дай си Боже, да гласувам машинно. Заповядайте. Пип! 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 Тъпата ви кафе машина не работи. Това е машина за гласуване, господине. За какво? Гласуване за изборите. Гласувай си ти, на мене се пие кафе. Само, че ми глътна стотинката, са не ще да ми върне. Да ви се не види и в машината. Пип. Да не се не види и в тъпата пип машина. Гласувам да унищожите. Моля ви. Пип. Пип. Пип! Браво, бе! Глътна ми картата! Личната карта ли, господине? Не, дебитната. Господине, това е машина за гласуване, а не банкомат. Браво, бе! Още не сме ги избрали, а те вече ни убират. Майницата им държава! Добър ден! Добър ден! Пип! Добре дошли в електронното гласуване на избори 2017 година. Пип, желаете ли да видите хронология на предишните ви гласувания? Не, не, не желая. Потвърдено, пип, показване на хронология на предишните ви гласувания. Пип, президентски избори 2016 година. Пип, Митьо Пищова. Пип, парламентарни избори 2015 година. Пип, движение Червена пролет за нашето бъдеще. Пип, моля ви. За да продължите с гласуването, моля, преминете теста за интелигентност. Пип, на колко е равно 5 по 5? Пип, правилният отговор е между 20 и 30. Пип, 30, не знам. Пип, вие преминахте успешно теста за интелигентност. Пип, моля, направете вашия избор от падащото меню. Пип, движение Червена пролет за нашето бъдеще. Ама, моля ви се, какво е това? Ще се побъркам. Вота трябва да е анонимен, а сега всички разбраха аз за кого гласувам. Съжалявам, но машините са още нови и не знаем как се настройват. Просто... Пип, сигурни ли сте, че искате да гласувате за движение Червена пролет за нашето бъдеще? Да, сигурен съм, да. Пип, потвърдено. Желаете ли да чуете на всеки километър, докато обработваме вашия глас? Не, не желая. Обработвайте. Пип, потвърдено. Специално за вас на всеки километър. Наш червеното знаме роди, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ние сме на всеки километър и така до края на света. Падна другаря, смърт пип-пип, пипе, смъртен бой, пада за теб свобода. За да изгрее и стане той малка червена звезда. Пип, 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 пип. Вашият глас беше отчетен успешно. Желаете ли да получите разписка? Да, желая. Затова седях и чаках, докато пеете. Пип, бръкнете в чекмеджето и си я вземете. Не там. А, мерси. Пип. Ама чакайте малко, тук пише, че трябва да дам 5 лева за гласуване. За какво трябва да ги дам те 5 лева? За машинките, господине, на изплащане са.